Здрасти, аз съм Бате Пешо и това е Студио Бъстър, където работя и съм тук, за да ви представя няколко от проектите, по които работих последната седмица. Така, започваме с едно ново парче на Руди Никеца, Литър Джак и Весо, ако не се лъжа, което не знам как се казва все още. Обаче записахме китари, записахме бас, записахме демо вокали, които най-вероятно ще отпаднат. Записахме тромбон, Ебола Влади. Записахме и орган, отново Влади. И въобще ще ви пусна много малко от това. Може да видите и материали от работния процес. Аз отново съм Бате Пешо, това е Влади, това е Риоди, Влади, така и Риоди. Аз. Прадни да е. Кажи издай някакъв звук, който да е специфичен за твоето творчество. Хане! Хане! Това е Никеца. Извинявам се. Ще записваме тромбон днеска за една нова песен, която за сега носи Все още не знам как се казва. работното заглавие сутрешното, поне в моя архив. И така, да се залавяме за проба. Щех да кажа работа. Ето, както обещахме, записваме тромбон. Не са тия тромбонистите. Не. Ето го тромбониста. Ето звучи нещо подобно, като настроение. Здрасти, аз пак съм Бате Пешо, а това са Руди и Никеца! И диджей Кокобит. Дай дигни па! И диджей Роско! И аз отново. Както ви казах вчера, ще записваме една нова песен, която се казва как? Не знаем още. Правилно, никога не се знае как се казва новата песен. Обаче малко по-късно ще направим още едно включване с леко демо. Той да. Това пак са Руди и Никеца, аз пак съм Бате Пешо. И това ни е репетицията преди записа. Руди и Никеца, обаче този път си разменили ролите на китарите. Как е диджей Роско? Идеално. А? Идеално. На Муабет. На Муабет Тава. Муабет Тапсия. Тепсия, извинявам се. На здраве. Така работиме понякога. Да го пусна пак. Аз това чух. Да, ма той каза, пусни го да сме били почвали. Да, официално. Хубаво. Това беше неофициално. Добре, неофициално съм. Това било неофициално. За мен не е официално, аз съм почнал. Ти си, да, излетял. Добре, окей. Това не е реклама. Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Брой години наред. Чуя глас малко да е... Искам малко глас да чуя, ама те... Не вярвай малко дете, защо избягам, защо повярвам. Не знам, не съм сигурен. Кой път аз знам пред теб.
Сега, сега ще ни глобат за авторски права. Ако системата работи безотказно. Сега в момента избираме звука на баса. Да го усилиме малко. Ти къде? Аре, не мога да го оцеля това. Ай, компресора му. Я посвири. Трябва да има малко дрънчане. Не, аз съм окей, защото трябва да се разбира и какво свири по принцип. Какво мислиш, Роди? Трябва да чуя с цялото. Да го чуваме с цялото. Чай малко. А иначе, то хубаво с цялото. А кое да ви пусна? Първия или втория тейк? Всичко. Първия. Как всичко бе? Първия е по-добре, май. Защото втория ми звучи като за добавяне. Да, втория беше добър. Първия беше по-основен. Като си разменихме китарите. Добре. Кое? Така. Да виж фигурата ли? Това е демото. Това не беше лошо. Сега на EQ ще си правиш... Не знам, EQ-то ми харесва. Да. Като честоти какво ще правим? Хареса ми. Така остава, така ли? Нали, идеята е, идеята е всеки път от два акорда да направим ново нещо. Чакай, що се види? Его е. Това са експерименти Как само. се записвали с тази бас-гитара преди тур? О, така изведнъж да сложиш баса и да записваш. Да бе, ама. Накрая ги хващаме всичките неща. Имаш всички Накрая ги педали, хващаме може да всичките го направиш неща като на германците. живо и правим в един голям парцал, който е Имаш всичко. от мене не ме е бе. На EQ-то има ниски, средни, ма средните ти ги дава къде да ги дигаш и сваляш. На кои херци, нали? Ясно. Високи и презенци има. Тоест, демеки. Нещо по-спокойно трябва да е. Ако искаш го остави така за сега. Помисли за този звук. Супер е. Следващото парче, което ще ви пусна малко от него, е на Милиони, което носи в момента работното заглавие Втората арабка. Музиката е на моя милост Бата Ви Пешо и ви пускам пак отново съвсем мъничко. Тя е яка, като в Холивуд викляка топ плеер, мадафака, пак се готви за атака. Скок стая, пишна кака, ще изкривиме капака. Гледам колки, че е тука, ма къде е ми така, проблемите ми са всяка. Мали божи, много са ялаки, барма не мога да го... Цялото пил, после ще го чуете. Я? От неделя до неделя ситуацията владея. Влизам и направо меля, с тебе нямам какво да деля. Нямам време да ги чуя, аз кой какво споделя. Тук няма въздух. Няма драма, мама, качи я на тавана, за да стане панорама. О, мерси, пада ми тока. Тока е скъп. Много скъп е тока вече. Аз пак съм Бата Ви Пешо и ви издавам от кухнята, от Бъстър кухнята. Ще записваме едно регетонско демо на Пешо Малкия. А утре ще записваме Руди и Никеца с едно ново старо парче. А други ден фул клип. Продължаваме напред. А това ще го правим с Бата Ви Сплендото. Много мелиш, бе. И как се определя, господи, же поводея. Няма драма, мама, качи я. Следващото парче, което ще ви представя, отново сме аз и Бата Ви Милиони от Картела. Обаче този път музичката не е моя, а е на нашия приятел Пешо Малкия, PM Beats, ето, да се види. И ви пускам малко от моето демо, куплетче. Всички търсят милионите,
неделя, той ми е комшия. Потънал съм в задължение до шия. Дира ден и нощ, нов начин лев да избия. В кеф да набия, в кеф да набия. И да събота и пак ще се затрия. Дано да не осъмна в някоя килия. И да не взема да ме сложа с някой ламаджия. Той пък ще окаже издирван генгстаджия. Е другото после вече. В смисъл, трябва да има и малко изненада. После даже мисля, че трябва да има и материал от самия запис на Милиони, където той дава малко повече хвърля светлина по неговите проекти, които предстоят да излизат. Айде да му спрем музичка. Това верно ли е, добре, че ти ли беше тоя, дето прави всичко на пастет? Не, аз съм тоя, дето им прави баса. Я да те видя какво правиш тук. Какво става? Това е нашия агент днеска. Милиони! Милиони е готов. Милиони е готов. Я кажи сега какво записа току-що. Току-що записах моя куплет за съвместното ми парче с Ю. С Ю. С ми. Ю е ми. Бате Пепи. In the street. Да студио направо. In the studio. In the studio buster. Та така. Какво ново около тебе, освен това парче? Много неща напоследък, много съм се разцъкал. Нещо си се раззаписвал напоследък. Записвах се, нещо ми издаде муза, нещо се бех поспрел тук известно време, ама сега ония ден записвах тук някой песен, по ония ден записвах, по ония ден записвах. Точно такива. Съм тук, станах абонат. Не, такива тайни издадох аз вчера, защото правих едно. Много неща записах. Натъпкано с тайни видео. Позаписвахме, ще видим какво ще стане, доста нещата хубави стават, хубави тук аз даже. Вече не искам никъде друго да записвам, защото както се чувам тук, не мога да се чува никъде друго. Не, че ти правя четки. Правя ти четки, да е, но и в принцип. Това те сигурно ще го резнат, ама няма значение. Сега, обаче, освен това парче, ти имаш и още едно, което предстои. Моя милост ти е заченал една музичка. Да, музичка, меко казано, музичката е... С работното заглавие, втората арабка. Значи това е нещо като продължението на Нека дава. В смисъл, първи път стана уникална Нека дава, още хората супер много я гледат, по 10 000 на ден прави гледания в YouTube. Аз ги следа нещата. И сега това мисля даже, че ще удариме. По-ме кефи това, по-яко, да. По-ударно ми идва това и ще какво ще стане. Те хората ги преценят тия неща. За мен е лично това кърти, бате. Много добре става. И те първо ще става по-добре. И освен това ти имаш и, колкото си спомням, едно парче също с Симона записахте преди. С Симона, да, също пак с него, скоро с нея беше. записахме тук скоро. Той даже ще го снимаме са тук. До 20 дена почваме. Там ба супер яка, там идеята е състезания, автомобилни такива... Гонки, предполагам. Не гонки, не, такива си рали. Национално си на... Трябва си. Грешно предполагам. Да, имаме човек. Затова се пита от избора. Имаме хора там, дето ще направим работа, ще стане много яко. А кой ще го снима? Не сме решили принципно, мислим, що ще да го снима, не съм говорил нито с него, нито нищо е сега. Даже сега той ще разбере, че това го мислиме. Че го гласиме. Че го гласиме. За шошката. Шошката е голяма. Той напоследък много голяма зверски неща прави. И шошката е голям човек. Браво. Шошката, да. Какво друго? За контакти, щепсели. Щепсели. Аз бях и продължавам да съм ви бате Пешо. А това продължава да е студио Бъстър. Така, следващото, което ще ви пусна малко от него, отново е на Милиони и Симона. То е, не знам, може би на седмица имах да довършвам по мастеринга малко. Затова ви обяснявам сега за него. Нямам идея кога ще излиза. Дори не знам и как се казва, обаче ви пускам малко от него. Дами и господа, леди и двоите, умен Милиони и Симона 2016, някъде от космоса говори на чужди езици. Какво ще кажете топ пата? Май ще ви сцепиме типите, ей. Много рапъри, много нещо бебате. Те пенове на панака. Айде да поспрем с сцените. Bitches, да опасно се минавам аз през ке. Bitches, знаеш, забавлявам се. Да ви гледам как се дразните. И така. Тук няма да издавам повече какво се случва. Едно ново парче на фул клип предстои да бъде работено, защото го записахме наскоро, може би в неделя.
И то също не знам как се казва. Почти всичките парчета, които докато не излезат с видео, все още не знам как се казват. Както и самите изпълнители, или просто не ми казват на време. Това няма значение. Пускам ви малко от фул клип на бит е No Drama. Защо не го пуснах, бе? Лошо представяне от моя страна. Твоята обща култура, мисля да го тура. Силиконовият ти мозък е просто вика ура. Холандия е в Белгия, Курт бата е баница. Биг порно офишъл, леко медро е баница. Пил не мога ти вкарам, даже ти го тъпча. Кът смартфон си, на който не му работи тъпча. Забравих да кажа, че ще трябва поне една червена точка 18 плюс да се сложи, когато върви това демо. Нищо, повече ще чуете като излезе парчето. Следващото е един бит, който този е, който работиме с Лео Бянки. И е тотално в друга посока, нещо, което аз не съм правил до сега, като стил музика. И да, може да ви се стори интересно, но парчето е доста лежерно, спокойно. И ще ви пусна малко от бита. Давам 5 лева, на който познае откъде е семпъла. Аз лично си представям с колата. Riding in the hood. Както и да е, това е парче, което предстои да... Смисъл, ние имаме, доколкото разбрах, Лео има текст. Той ще бъде на български. И съответно остава да го запише, аз да поработя по музиката малко, да видим какво ще стане, дали ще стане по-интересно, когато аз да свира, след като той вече е изпял, да знам къде, какво и как. Следващото, което ще ви пусна. Тя е голд дигър, баш ме е брига, милиони е тигър. Тя не ми вдига, обаче не го вдига. Аз съм суперлига, не мога ме настигна. Вади мама черпи, вечното дерби, вечно... Да, повече ще чуете по-късно, когато излезе парчето. Това е ясно, повече от ясно. Само да го спра. Това са Зипо и Слаш. Слаш е готиния, Зипо е високия. Връщаме се от... Всъщност идваме в София, веднага след концерта в Стара Загора. Чухме, че всички песни, които имахме, бяха направени от Пате Пешо, човека зад камера. Беше готин, общо взето. Чухме, че в София имало много курви за събличане и ние решихме да се... Не знам каква е аудиторията му. Той е много вулгарно момче. Трябва да го шки работа. Много вулгарен. В Макдоналдс на тия такива думи. Да, и хора като нас хапваме сладолет. С бира. Може да дойдете да се почерпите с нас. Това е студио Макбъстър. Макбъстър. Днеска е така. Днеска имахме и други интервюта, утре други, така. Браво, нека да има работа. Да. Та кажете за парчето, което предстои да излезе. Снимаме с Джиджи Биджи. Имаш с Зипо едно парче, Джиджи Биджи. Не. Снимаме с Джиджи Биджи, момчетата от Варна, които правят скетчове, маската с няколко различни роли, в които влизат. Ще участват няколко плеймейтки в... Това е нормално, плеймейтите. Те са част от... Обичам, когато ме слушат хората. Да, това са Джиджи Биджи става. Това е абсолютно идея на Пате Пешо. Благодаря. Не знам дали е моя идея, но и на мене ми дойде и тази идея. И общо взето плеймейтите, те са част от нашите клипове, важна част, задължително участват. Снимаме скоро, в момента сме тук да правим организация и очакваме... Сладолет по-скоро. По-буквално. Сладоледа е важен. В главните роли Сладоледа, Зипо и Слаш и Бате Пешо зад музиката. И за камерата днес. Днеска съм камерамен. Взимаш ми функциите. Аз имам други работи по принцип. Следващото парче, което ще ви представя, е на нашите приятели от Стара Загора, Зипо и Слаш. При тях е малко спорно дали са от Стара Загора или от Пловдив, понеже в момента бизнесът им се развива основно в Пловдив. Но
обхваща цяла България. Парчето се казва GGBG и вече е завършено. Музиката е на моя милост. Не си мислете, че саксофона съм го свирил наистина. Не съм. Зипо и Слаш, страшна работа. Зипо и Слаш. Правим панаири, тири дам тарадири. Правим деца и борчове оркестъра да свири. Без сметки набихме крачмаря. Милион да изхарча, не ме събаря. Давай да чекаме, кеф цена няма. Повече после с видео. Следващото, което ще ви разкрия, е на нашия нов агент от района на Smoke Boys, от района на Божура, и се казва Busy. Парчето се казва Say My Name, като предстои да му бъде снимано видео. Най-вероятно Бамбука ще го снима. И даже мисля, че Busy току-що изскочи с ново парче при няколко дни. Просто е така се казва. То отново е правилно тук, но няма смисъл да ви го показвам, тъй като то вече може да го видите в интернет. Ето. PM on the beat. Бейта не пеше малкия. Всеки ден по един-два лафа пускам. Най-обичам с душички да разпускам. Кошиката всяка вечер по стената блъскам. А пък аз просто жилата отпускам. По-добре така, отколкото сабята да лъскам. И в фитнеса не ходя, аз да блъскам. Тъпи коментари покрай ушите си ги пускам. За такива постарал съм се усмивката да пръска. В кенефите никога не дускам. Другите неща мога да ги разберете, като чуете цялото парче, след като излезе. Следващото е един бит, който съм написал специално за моя милост и негова милост Сър Сплендата, на което мислиме много така лежерно да избухнем. Даже това бих си го усилил малко, като за последно. Даже малко ще превъртиме. Това трябва да е припев. За сега това е от мене. Аз бях Бате Пешо и продължавам да съм в Студио Бъстър. А вие очаквайте още подробности, информация баш от кухнята.